познаваме. След пресконференцията съм на линия да си разменим координати. С мен ще контактувате за получаване на актуална информация, свързана с Нефтохимик. Всичко трябва да е на топ ниво, така че ако имате някакви въпроси, нещо, което ви вълнува, аз съм на разположение да отговарям на тези въпроси. Тук до мен са господин Павел Бошнаков, главен спонсор на Нефтохимик, Радостин Кишишев, треньор на отбора, и Костадин Джамбазов, спортно-технически директор. Давам думата най-напред на господин Бошнаков да каже няколко думи. След това ще чуем думите и на Радостин Кишишев и на Костадин Джамбазов. Аз ще бъда кратък. Надявам се, че с това обединение, което направихме с Нефтохимик и висшия мастер, стоящия доскоро Бургас, така Бургас, да посегнем това, което сме имали желание и преди това. Знаем, че Нефтохимик имат прекрасни фенове, а всички знаем, че когато сме на един стадион, искаме да виждаме добра игра и естествено и пълен стадион. Затова направихме това обвинение. Друго какво да ви кажа, мисля, че ви интересуват така финансите, дали подсигурим отбора, мисля, че ще се справим. Надяваме се на помощ, естествено, от бизнеса в Бургас и естествено и общината, ако имат желание. Ставяме се цел висока, да гоним А група. Надявам се да успеем. Аз искам да благодаря на момчетата, които така се запознахме с тях, които ги привлякахме към нашия отбор, като им казахме кои са нашите цели, и на тези, които играха миналата година. Също на всички от ръководството на Нефтохимик, на тяхната организация, която тя съществуваше, и на тяхните фенове. И мисля, че заедно ще постигнем целта. Бургас трябва да има футбол в А-група. И не само футбол. Скоро говорихме с кмета на Бургас, Димитър Николов, че трябва професионалния спорт в Бургас да го задвижим. И баскетбола, и волейбола. И съм решил и там да помагам, колкото имам възможност, но за бъдеще трябва да имаме истински спорт в Бургас. Мисля, че го заслужаваме този град, един от първите в България. А виждате в момента какво се получи. Ами това е. Първо искам да пожелая на всички успехи, да са живи и здрави и да постигнем тези цели. Благодарим на господин Бошнаков. Давам думата на старши треньор Радостин Кишишев. Чувам какви са амбициите и целите за новия сезон с начало. Първо добър ден на всички, които са тук. Искам да спомена две приказки в началото, които може би някой иска да го чуят. Извинявам се на всички журналисти и хора, които по някакъв начин с моето поведение и с моите думи съм ги убедил последните два месеца. Искам да ми приемат извиненията и да от тук нататък да работим всички в една добра обстановка и един колектив, защото вие журналисти сте част от това, което ние се опитваме да направим и това, което сме предприели като път. Надявам се, че с ваша помощ нещата ще придобият съвсем друг отзвук в обществеността, основно в Бургас. Дай Боже, следващата година и в цяла България. Нали? Но ние сме концентрирани основно в Бургас да създадем един уют на този футболен дом, който господин Павел Бошнаков не знае, но как направи така, че да се върнем на стадиона, защото знаем колко трудно беше това през последните няколко години. Даваме си равносметка, че от нас ще се иска доста като организация и като игра, нали? Но това вече е следваща стъпка, която ни се опитаме да направим, за да може да привлечем колкото се може фенове. Нашите фенове са изключително истински и тръпнат от това да видят отбора в професионалния елит. Да се надяваме, че след тази година ще може да приемем отбора като Левски, ЦСКА, ако съществуват още
Litex и така нататък. Аз съм готов за въпроси, защото така без въпроси няма как да ви кажа всичко, което ви интересува. Да чуем преди това и Костадин Джамбазов, който винаги е изключително експресивен. И съм сигурна, че има какво да кажа. Първо, добър ден на всички. Радвам се така, че се отзовахте тук и виждам, че доста хора ще бъдат на тренировката и така медийният отзвук е доста голям към нашия отбор. Това е радващо. От нас вече отговорността ще е доста много, може би доста по-голяма, отколкото беше до сега, защото ние трябва да оправдаем вашите очаквания. Аз съм убеден, че заедно с господин Кишишев и с хората, които работим в клуба, ще направим така, че вие да се радвате, когато бъдете на този стадион и да изпитате удоволствие от това, което показва отбора, да играете привлекателен такъв футбол за разнообразната публика на Бургас. Ние видяхме, че Бургас е футболен град, с мачовете, които постояха тук на Европейско и Купа на България. Нашата цел и амбиция е такава, че да върнем хората на стадион. Не само феновите, които са винаги били с нас, даже в Белокръжна, бяха с нас и никога не са не предавали. Така че от нас се иска това нещо, да върнем хората на стадиона. Селекцията вече пак ще е продвижение, защото, знаете, привлякаме нови футболисти, очакваме още момчета, най-вече в такова план търсим хора, но всичко ще е въздвижение. Новите футболисти, предполагам, че ги познавате, долу ще се запознаете с тях. Иван Цачев, такова футболист, Наско Кръстев от Хасково, също Гав Външен, Антон Гуштър от Симетли, Данчо Господин. Други имена няма да ви споменавам, това са сигурните хора, които започват с нас. Ще има и още футболисти, така че на нека първо да подпишем с тях. Колеги, давам думата за въпроси. Към Кишишев, целите. Може би ще се предоставите с господин Бушнаков и сега да ги чуем на вас. Какви цели се поставят? Да. Целите са изключително високи на този клуб. Знаем какво значи името Нефтохимик и знаем с какви трудности се сблъскахме последните години, за да можем да стигнем в позиция, в която да имаме стабилна организация от страна на господин Павел Бушнаков, да имаме стабилен стадион, който, доколкото вече знам, е организиран. И целите ще бъдат тази група. Още сега си ги поставяме, защото ние сме мъже и тръгваме на битка. И който идва в Бургас, трябва да се съобразява вече с Нефтохимик, както винаги са съобразявали. Аз дадах и в предишни интервюта наскоро по едно от радиата бургаските, че ако може да постигнем това, което беше преди 20 години, след като отбор стъпи на стадиона, още до 10-та минута резултата беше ясен, значи ние всички сме се свършили работата перфектно и това значи, че отбора придобива самочувствие и отбора играе така, че всички да се страхуват от него. Така че пак заявявам, готвим отбор за промоция в А-група. Да, ние знаем, че ще бъде трудно. Това е един маратон от не знам още колко мача, 36-40, може би в понеделник, вторник ще стане ясно цялата група на Б-група. Както казах и преди това, вие имате важна част в това да подкрепите отбора. Основно говоря както журналисти, така и за феновете въобще няма да говоря. Те са зад нас, те са доказали, че са лоялни към този клуб и се държат и искат. И ние предоставяме тази възможност да играем на стадион Лазур, където отбора на Нефтохимик, колкото аз спомням, беше създаден името, легендата и това, което беше в близкото минало. Други въпроси? Само Мастерхаус ли ще издържа отбора тази година или има ли други спонсори, които имате? Ще има и други. Аз искам да ви кажа, че откакто отбора съществува от Мастер, предната година в Б-група, последната в Б. Отбор е
финансово абсолютно чист на 100%, няма задължение, нито към осигуровки, всичко официално и ще бъде така за бъдеще, защото ако привлечем наистина повече партньори, които да помагат, трябва всичко да е прозрачно, за да вярват, че парите са похарчени и някакви безумни заплати и такива неща. Трябва да знаете, че контрол ще бъде жесток. Да може, поискайте и на вас да ви го показваме, когато върши годината, да видите, че парите се харчени правилно. В противен случай хората се озверяват и не искат да дават пари. Казват, защо да им плащаме за някакви големи заплати. Знаете ли, приказките са. Господин Поштахов, каква е бюджетната рамка на клуба за сезона? За сега сме заложили около 800 000 лева. Може, възможно да стане и повече след това. Когато видим, че първия е полусезон. Но за мен няма непостижими неща. Когато имаме желание и добра организация, финансиране, от това нататък нещата трябва да се получат. Мисля, че няма невъзможни неща, които и база в момента има, където да играем. Не виждам причина. Момчетата трябва да дават всичко от себе си. Естествено и филмите да поддържат. Знаете, че ако има финансиране с много големи заплати, а празен стадион, нищо не се получава. И момчетата няма да играят добре тогава. Защото няма да има кой да ги гледа. Нещата са вързани. Надявам се на подкрепа от филмовите и не само на Евтихимик, от всички граждани на град Бургас. Наистина да дадат своя принос и те да подкрепят отбора. Да се върнем бързо там, където е бил Нефтехимик. Всички знаем много добре как беше преди години. Каква радост беше на Бургас. Това не е целта. Има ли вероятност, господин Бошнаков, за в бъдеще? Приемаме, че това е първата стъпка. Официалните срещи да се играят на стадион Лазур. Гнездото на Нефтехимик, там където женеше големите победи. Поне по един или два пъти в седмицата да води тренировъчен процес тук, защото е някак неестествено да се готви Българово и Долно езерово или друго ли да речем, пък само тук официалните мачове. Ами на първо време да говорим само за официални мачове, всяко вероятно ще тренираме на Гнездото на Кулите. Той и Чороварец почти да се играе тук. Те тренирах също на Гнездото на Кулите. Не повечето тренировки ще бъдат там. Казахме и Българово, защото когато климатичните условия са лоши, трябва да се избира и подходящия терен. Българово се оказа един от съветите, който издържа доста добре на зимните условия и ще се наложи, може би, той да се поставя, за да се покабяват ревите, които на него са ревите. Възможно е да, да има още тренировки тук, а тези мачовете няма да бъдат малко, защото очаква се групата да бъде голяма в Б група. Отделно има, ще има и футболни срещи за Купата на България. Значи доста срещи се играят в тази стадион. Не вярвам, дай Боже да влезем в групата, година ще продължим да играем тук. Аз съм с добри отношения с ръководството, което е на стадиона. Това, че не виждам причина. Надявам се от страна на филмите да няма много излишни приказки да настройват на държава Тогана. Други въпроси имате ли, колеги? Ако не, искам да дам думата на изпълнителния директор Николай Тодоров, който ми се струва, че искаше да каже нещо преди малко. А има и една новина, която ще ви съобщим по-късно чрез преслужбата. Да има малко изненади. Не знам какво вам ще отговори. Какви са още постовете, които са крещящи за футболисти, къде има, търсене и само на българи ви залагате на местни кадри или ще се търсите и чужди граждани? Значи, доколкото са запознати тук вече доста време в спортната гилдия, селекцията се прави в движение много често. Сега сме взели 3-4 футболиста, които сметнахме, че имаме нужда веднага да почне с нас. Естествено имаме нужда от централен нападател, който в момента все още сме на изчакване. Имаме разговори с няколко момчета.
но това е един, това е един труден процес, който не зависи само от нас, зависи от преследването от срещата страна. За добри футболисти винаги сме отворени. Винаги сме отворени за футболисти, които, особено от Черноморец, който в момента е в една деликатна ситуация, дали ще почне, дали няма да почне. Винаги сме готови да приемем футболисти от този отбор, защото това са едни млади момчета, на които все пак те са от Бургас и ако може да дадем шанс на някой от тях и има желание, нали, ние сме готови да помогнем с каквото може. Естествено, ако заслужава. Когато аз дойдах, исках да има повече момчета от Бургас, но оказа се, че ето сега изпуснахме Патев, който така или иначе логично обяснение не може да даде момчето, но реши да се търси късмета в Дунав Русе. Искам да кажа, че всеки един в този отбор трябва да се бори за мястото си и ако някой го е страх от конкуренция, много бързо, много бързо ще бъде изхвърлен не само от колектива, но и самата му играваща партия. Така че, ако и той от Бургас и не поеме напрежението, отговорността, конкуренцията, няма как да го задържава в отбора. Защото още с първия ден, мисля, че напрежението и всичко свързано с тези ще бъде на доста високо ниво и на нас не трябва хора с характери. Първенството не са печели с мили думи и благи думи, първенството са печели с мъжка битка, с борба, себераздаване, както от страна футболисти, така от страна на нас като ръководители и ние сме тези, които трябва да даваме кораж на тези момчета. Търсим основно централен нападател и мисля, че имаме нужда от още един човек, който може да съвместява няколко позиции, поливалентен или както искате си го стъпувайте, който да може да довърши селекцията. Пак казвам, ще се поставим да вземем, защото в тази група има нужда от футболисти, които са под 22-3 години. Трябва да имаме достатъчно налични, защото 4 човека почват в титулярния състав. И ще искам поне 4 човека да има още на разположение. Така че това е от страна на селекцията. Вратарския пост сме го бетонирали. Бургаски момчета, един от който е легенда, който е усетил духа на Нефтохимик, този, който да се надяваме, ще дава всички сили и ще бута, как се казва, кърчета напред. Още въпроси? Ако нямате други въпроси, да благодарим на ръководството. И след малко започва тренировката. Може да останете да снимете и нея. Аз смея да ви кажа, че надявам след 2-3 години да видим 18 годишни момчета в мъжкия отбор на Нефтохимик. И то 2-3-4 момчета. Тамто на времето, знаете, Чекишев, 19 годишни играх в националния отбор и още легенди има на бургарския футбол. Така е да видим скоро време 18 годишни момчета да играят в мъжкия отбор. Мисля, че това е бъдещето. Питахте за чужденци. Не сме мислили на този етап изобщо. Нямаме нищо против тях, но не искаме да накараме нашите деца да играят тук. Да повярват. Защото, виждате какво се получава. Младеща, Бургас му крадат талантите и в други градове. Трябва да ги задържим. На всяка цена. Трябва и школи ще правим за бъдеще. А между другото, този стадион, който община Бургас така официално заяви, че ще строи, той е по-скоро за децата на Нефтохимик. За школата. Специални срещи там, мъжкият отбор, надали ще може да играе. Нали това ще играем? Да. Има ли гаранция за целият сезон, ще играем? Да, договор е подписан преди 2 дни за целия сезон. За целия сезон? Да. Значи, не виждам никакви пречки. Привели сме пари напред, които бяхме споразумели с ръководството на стадиона и оттам дадохме един причини да не играем.
Против. Каквото ми поискали от тях, всичко се съгласиха. Това е радостно и за нас, так и за тях предполагам. Независимо, че те са били до вчера спонсор на Черноморец. Аз мисля, че за бъдеще тази вражда между Черноморец и Нефтохим трябва да изчезне. Трябва да си помагат двата отбора, а не да си пречат. Ако няма Черноморец, няма да има вражда. Поне да няма Черноморец, ще няма пресъфикат. Знаете, че на времето талантите си на бургарския футбол всички са били и в Черноморец, и в Нефтохим. Точно няма да има два отбора. Не се притеснявайте. Стига да има кой да ги издържа, това е по-трудното. Благодаря ви.